И здравейте хора, както виждате. Ние пак се завръщаме и ще играем днес Майнкрафт. Не точно Майнкрафт, една подобна, но ако съберем пари, ще си купне и за истинската. Да. Ако сте гледали IDBG, един от техните клипове казват, че те печелят пари. И съжаляваме хора, това беше една кратка пауза. Беше за момент. Сега... Нека играем. Да. Сега... В нашия свят ли ще играем? Да, или... Хора, сега ще играем в нашия свят. Но който гледа това клипче, може да каже каквото иска. Просто искаме да се абонирате. Аз съм само... не искам да го казвам, мама. Имам само един абонат. И ви моля да влезнете в моя YouTube канал. Джани Байкалов, както знаете сега ще... Искам просто да се абонирате за мене. Просто искам само да се абонирате и какъвто коментар искате да напишете. Че съм тъп, както искате. Че това не е истинската Майнкрафт. Ако това го напишете, аз знам, че това не е истинската Майнкрафт. Само ни дадат малко пари, за да купме, знаете колко. Но вземем толкова пари, сега виждате как... What? Прекъснах! Какво става? Не мога да го дам. Хора? Какво стана? Чакай, аз пак. Взем бутилка вода. Ще пина малко вода, човека ми да се успокои. Аз ще пиеш и вода, Не искам никаква вода. И чакайте, аз ще проверя вече съм стегнал. Окей, вътре съм. Само че ми бъдна някакъв начин. What? Готов? What? Кажи. Хора, ако виждате тези бъгове, за тези, които играят... Какъв е този звук? Чули го? Зомби! Джани! Вижте там долу и изведнъж се покъде изгоре. Хора, напишете по един като искате коментар. Няма ли броните? Да, видях. Искаш да те убия. Шегувам се. Къде ми са броните? Аз нямам брони, човек. Връзката прекъсна. Хора, ако не сте гледали връзката прекъсна от Дени клипчето. Аз съм слушал тая песен, много е яка, връзката прекъсна. Не знам дали ще мога да я добавя тая песен, иначе ако мога, ще добавя веднага. Но още не знам. Джани! А защо напусна играта? Телефона ми прави така. Хора, както виждате в момента. Аз съм Джани. Не, че се казвам Джани, виждате, че... Ето ми броните, човек. Къде са? Отвънка са ме убили. Не мога да излеза. Не мога да излеза. Искаш да си помогна? Айде. Много лъга! Хора, ако се чуете... Зомби! Аз не мога... Аз правя много тъпи неща, човек. Много ми гличва. Аз не мога да ходя как... това е стоя. Чао, Джани, умирам. Не, човек. Хора. Както знаете, това е моят. Имаме и безкрайни източник на вода.
Два. Джони, ти сам спиш и не помагаш. Какво е бе? Но мой екран летеше. Къде са нещата? Но мен са там. Айде, влезе. Слагаш ли? Там. Да, Боби, Малко. Така. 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 хора, знаете, ако сте играли тази игра или в момента играете, не знам вас, как, не знам дали какви сте, ама, Пайки има. къде е? Е тук. И хора, ако се чуете, защото там има една дъжка, ако сте забелязали. Аз съм сложил, ако ни стане скучно, просто да я даваме нагоре и надолу. Абе. Извинявай. Ти ми занува сърце. И виждате, така се забавляваме по тъп начин. А на третия етаж какво има? Още сме го обработили целия, но го очаквайте обработен. Тук сме решили за сега да е стрелбище, тук сме направили. Да, бойно поле. Както виждате, те съм ги направил по ярка начин. И зацелим в тях постоянно, както виждате. Сложил съм тук огради да минаваме. Затваряме ги. И да не ни разсейва нищо. Взимаме окъл. И знаете какво да правите? Стреляте. Да, оцелите точно в средата. И къде отиде? Ча да видя. Пак клекнах ли? Хора, сега да видим къде ми се забучи стрелата. Абе! Та пак. Какво? Опитва се ти там вървиш. Да си взема стрелата. Да си взема стрелата, отива. Хора, и знаете само, това е нашата маса. И виждате, аз харесвам много странни неща. Чакай малко, мога ли? Как изглеждам? Чакай, как изглеждам? Чакай, искам да видя на нещо. Отпонет. Мами. Хора, само ще ви кажа, че... Между другото, имаме една изненада за вас, който и Джани не я знае. Може би ще я видяли, но не знам. Вижте, синият огън е тук. Виждате ли го синия огън? Боби, виж. Уи. Добре. Хора, кажете, че това не е много кажете, че това е много странно. Само от мен сте го видели. Виждате. Айде сега да играем малко. Навънка. Идваш ли да поиграм нещо навънка? На криеница. Между другото скелет. Скелет имаше точно до вратата от време и видва. Бич! Какъв къде? Къде се скелет? Ти мен ще Браво на тебе, Боби. Моя скин. елата да видите отвън синия огън. Чакай, хора, па една кратка пауза. И здравейте, хора, върнах се след кратката пауза. И ако сте чули нещо. Куче! Джони! Куче! Къде ми разлив? Бухкавелко! Бихме го. Бухкавелко, как казва? Хора, и това, както виждате, това ми е автоматичната ферма. Боби, имаш ли някакви семена в себе си? Имам 3 семена. Дай ми ги всичките, които имаш. В съндъка са. 9 семена.
Хора, както виждате, аз съм гледал от много ютубъри. Не точно ютубъри. Може да са ютубъри. Не, ти защо трепериш? Зато може да си ръцете треперят и крака. Опа, извиняй, Ти не взема така. Да. Имам едно семе, къде да го посея? Да пускам вода. Не, пускай бе, Боби, иначе ще... Пускай! Само ако си я пуснеш, ще побия. Между другото, ако решиш да снимаш Джани, ми се обади. Хора, сега... Виждате, че клипа колко е станал? 10 минути. А ние тук имаме една скапана ферма. Имаме... Колко овце имаме? Имаме 2 овце. А пък ние искаме всичко да ни е в 3. Ама кокошките станаха бая. Ние няма да ги убиваме за яйца, че хора, ние... С яйцата какво можеш да се направиш? Само толкова аз си спомням, че можеш да се направиш. Гледайте. Хора, виждат... Преди ни разбиха вратата и ние решихме да сложим желязо. Мисля да направим всичко тук от обсидиан, Боби. Не знам, но ние сме на мутро на игра. Например, как се казваше? Хакт. Да. И много е трудно. Чупят ти врат. Само оцеляваме тук, нали? Да. И хора, кажете, искате ли свят, който да играем на оцеляване, без да си взимаме нищо творчески, само на оцеляване? Пишете отдолу в коментарите. Аз докато кажа тая реч, косата ми е побеля. Семето къде го засях? Там има място. Що си искам? Не. Хора. Имаме... Къде сме? Тя малко в джакузито. Каква Паяк има. Откъде се взимат тези паяци, човек? Някъде според мен има дупка или пък от играта е става. Къде пък? Тук на мен е тухло. Ето тези врати с копчето се затварят автоматично и като гледам Джанито, хищ не ги затваря. Гледай, оставя се вратата и там автоматично си. Добре, сега какво да правим? Аз не съм гладен и да съм месо. Аз ще малко джекур, както казах. Ох, балончета. Ох, се усилил джекурите, виж към балон. Не. Нати тези топки! Свърши ми топките. Ми помислих, че ме удряш. А гледам кръвта. Пълна е. Снежните топки само те лудят, ама не ти взимат никакъв експириенс. Или пък беше... Да, казваше се... Как се казваше? Хора... Хора, виждате нашата тъпа тераса. Не че е тъпа, ама аз си ходя. Хубава се за наблюдателница. Виждате аз как си ходя по гадата. Аз пак заседнах. И пишете долу в коментарите дали искате да не видите целите с лице. Нали, Джани? Не. Добре, пишете. Както искате. Гласувайте. Дали искате да правим клипове с да ни виждате на камера, нали? Защото ако не искате, ще очаквате след бая време. Да, след бая. Няма сега точно да включваме камера. Да? След бая време. Хора, ще правя една кратка пауза.